Здравейте, драги слушатели и зрители! Добре дошли в поредния епизод на подкаст Перник на младите. Аз съм Криси. Аз съм Илона. Аз съм Станислав Владимиров. Подкастът всъщност се излъчва по проект на Младежки клуб Да бъдем приятели към фондация Пулс. И както вече споменахме, с нас днес имаме гост, специален. Много ми е драго. Може да се представите. Казвам се Станислав Владимиров. С цялата си позиция. Кмет съм на община Перник, втори мандат. Ще ми бъде драго да беседваме за всичко, което ви вълнува. Супер. Ние всъщност се чудахме какво е общото между това да си кмет и всъщност Перник на младите. Старая се да не се откъсвам от всички поколения. И това е част от рецептата за управление, което е адекватно спрямо очакванията на всички перничани, включително и на младото поколение. Аз вече съм в средата на житейския си път, ако мога да кажа. И не са ми толкова чужди потребностите на поколението, което е след мен. Част от екипа ми е сравнително млад. Те също не са загубили връзката с завършващите, с учениците, с студентите, с стартиращо работещите, защото тази връзка наистина е много важна. Потребностите са различни във всяка генерация. Нуждите са различни, интересите са различни, но когато има тази комуникация, когато се градат мостове между различните поколения, нещата се получават. Надявам се да го има моста между моето поколение и вашето поколение, за да може наистина общинската администрация да бъде адекватна и да бъде такава, каквато е в вашите мечти. Аз смело мисля, че мога да говоря за всички млади хора и да кажа, че те имат много високо мнение за вас като кмет. И като цяло за това как общината вижда младите хора в Перник и какво прави тя за тях. И сега искам аз да попитам вас, вие какво мислите за младите хора в Перник? И за Перник на младите като цяло и за това как ние вървим? Аз съм бил на вашите години. Слушал съм приказки на по-възрастни хора от мен. Какво трябва да се направи в тази възраст, кое е полезното, кое е нужното, за да можеш да изградиш една основа, върху която да стъпиш, след това да се реализираш като професионален път, като житейски път. Не всичко, обаче това, което чуваме когато сме ученици, когато сме студенти, остава в нас. Ние просто го чуваме. Някак си много е трудно да всичко, което по-възрастните, по-опитните ни казват, да остава в нас. И вече когато отивам в друга възрастова група, аз си задавам доста често въпроса как трябва да говоря на по-младите, за да може нещата, които ще са им полезни, да остават в тях и да ги осъзнават на тази възраст. Не след като извървиш определен човешки, професионален и житейски път. И наистина това е едно от нещата, които се старая да говоря разбираемо, да говоря така, че да бъде интересно на малото поколение това, което ще им кажа, да остане и ако могат да вземат до голяма степен всичко това, което аз, екипа ми сме извървяли като житейски път, да им е полезно. Не, че те няма да минат по своя трънлив път и всеки да научи уроците на това, което ще му предостави живота, но е хубаво да има наистина тази взаимовръзка. Младите ни, не искам да звуча клиширано, но младото поколение е изключително важно за мен като кмет. То носи енергията, то носи духа, то носи точно нази живинка, този специфичната енергия във всеки един град, духа на един град. И затова и усилията ни, които полагаме, са насочени в тази посока. Винаги съм се дразнил от
администратори, политици, които говорят за превенция сред младите хора, използват едни клиширани думи и до голяма степен те не разбират въобще какво трябва да направят. Най-добрата превенция е наистина минава през културата, през работа с младите хора и през спорта. Това възпитава, това задава други потребности, това наистина може да изпревари определени събития, които не са в посоката, които всички ние желаем, и да предпази млади хора от залитвания, в които след това те могат да изпият прекалено дълбоко една горчива чаша и много трудно да поемат по един път житейски, човешки, който са мечтали и родителите им и всички близки около тях. Така че, когато се работи на време, когато наистина знаеш какво искаш да направиш, и резултатите ще бъдат видими. Станах много Не, харесва ми всъщност на къде зави нашия разговор с превенцията и с това какво всъщност можем ние да направим така, че нали, да се подкрепяме младите, защото ние сме млади в крайна сметка, така че да превентираме различни неща, но нали, в този ред на мисли, какъв бяхте вие като млади, с какво се занимавахте? Като всички младежи, нищо не ми е било чуждо. Отнасял съм много големи критики от моите родители, особено от майка ми. Тя основно полагаше грижи за мен и за брат ми и за сестра ми. Детство като детство, с всички пакости, които сме правили, с всички емоции в училище, всички вълнения, трепети, включително и неща, за които сме отнасяли големи критики от учителите. Нищо чуждо не ни е било. Но винаги съм се старал все пак да живея и да спазвам някакви норми, рамки, защото едно е да направиш една беля, която може да бъде забавна за всички и щетите да не са толкова големи. Другото е наистина да направиш нещо, което може да има непоправими последици. Възпитанието, което ми е дала моята майка, наистина ме е рамкирала да не се изпада в крайности. Но един млад човек трябва да изживее своята младост, трябва да се опари в дадени ситуации, но да бъде внимателен, да изживее един път, в който ще има и падания, ще има хубави емоции, ще има различни трепети, различни емоционални крайности, но всеки трябва да извърви своя път. Но когато средата, която сме създали като общност, като общество е наистина стъпила на много здрави неща. Казах култура, спорт, работа с младите хора, но не да им се натрапваш на младите, да бъде досадно, да ги оставиш сами да творят, да бъдат инициативни, да имат свободата да покажат това, което чувстват, това, което виждат, това, което наистина им наистина го преживяват като потребност, тогава се получават хубави неща. И още от първият месец, в първият ми мандат, с част от екипа ни се насочихме усилията в част от тези плоскости, за които ви говоря, за да има резултат. Тези резултати, тези плодове ще ги берем в близкото бъдеще. Надявам се, колкото е по-близко това бъдеще, толкова по-добре. Те не могат да дадат моментни резултати, но когато основата е здрава, когато общността усеща, че живее като общност, резултатите ще дойдат. А какво всъщност ви мотивира? Защото аз вярвам, че със сигурност има доста трудности, пред които се изправяте като кмет, но всъщност какво ви мотивира и какво ви е мотивирало да започнете въобще да се занимавате с политика? Първо, какво ме мотивира? Любовта на хората. Има дни, в които, честно си признавам, пред вас, пред вашата аудитория, не ми се занимава.
изключително тежки дни, трудни дни, с много трудни решения, но пък когато излезеш извън сградата на общината и видиш в очите на хората онова приятелско отношение, граничещо с любов, това ти дава сили и мотивация да продължиш. Докато усещам тази енергия, докато усещам тази подкрепа, докато хората ми дават това огромно доверие, което ми дават до сега, ще продължа, въпреки че има дни, които ви казвам, са меко казано отвратителни. Но пак не искам да звуча клиширано. Животът е кратък и аз съм си поставил за цел да оставя следа в нашия град, позитивна следа, да превърнем нашия град такъв, какъвто е в мечтите на перничани и такъв, какъвто е в моите мечти. И ще положа всички усилия, всичко, което зависи от мен, заедно с моят екип, да направим Перник да бъде най-добрият град за живеене. И наистина това е голяма мотивация. Аз се хванах малко за това, че вие казахте, че винаги сте се дразнали на хората, които, как да кажа, на малко по-високи позиции, които се опитват да превентират нещо, обаче не знаят как. И някакси се опитват да го набиват в главите на младите хора с точно тия клишетата, които ние не разбираме. И всъщност, понеже аз знам, че вие сте бил политик, това ли беше нещо, което ви отказва от политиката и ви мотивира да бъдете кмет между това? И всъщност как се става кмет? Аз все още съм политик. Все пак кмет също е политическа позиция, да. Но ме накара да се махна от други позиции, които инструментариума, с който разполагаш, е прекалено малък. Не можеш да направиш всичко, което искаш, за което мечтаеш. И средата в другите администрации, позиции, в които съм бил, е доста не толкова плодотворна, колкото в момента в общинската администрация. Защото тази позиция, която вземем в момента, наистина ми дава огромен инструментариум, с който можем всички заедно, като едно цяло, целият град, да подобряваме средата около нас. Докато, когато съм бил на другите позиции, наистина не съм се чувствал в сакота си. Сега се чувствам добре в дрехите си и обичам работата си, щастлив съм от това, което правя, особено когато видим всички резултатите. По някой път те са много видими, по някой път те не са толкова видими, но пък дават резултати, както споменах, след време. И когато крайната цел я постигнем, тази, която сме си я задали, всички се чувстваме добре. Добре, пред какви трудности си изправяте като кмет? То са ежедневни. То е всеки ден. Те са различни, но когато наистина дойдат семейства с много тежки случаи в семейството, когато усещаш, че си безсилен, тогава наистина, особено малки деца, тежко болни, това са моментите, които са изключително тежки, но пък като видят целият ни град да се обединява около такива каузи и се събират огромни средства за толкова кратко време, това пък, тази енергия ни дава сили на всички. Но това са дните, които са наистина много трудни. Всичко друго, да, днес няма да го решим, но пък утре ще ни хрумне някаква идея и решение, което всеки един казус може да бъде решен. В този ред на мисли, вие малко или много сте пример за нас, младите, защото аз отново ще спомена това, че ние гледаме ви много високо, вас като кмет специално. Вече, мисля, че това ви е втори мандат, вие го споменахте, да. Наистина много високо и може би ми се искаше да ви попитам как изглежда това във вашите очи. В смисъл да знаете, че вие сте такъв голям пример за младите. Трудно ли е? Първо искам да ви благодаря
аз и преди малко го споменах, тази енергия, тази любов, това добро отношение, което срещам в много голяма част от моите съграждани, ми дава силите в трудни моменти да проявявам решителност, да проявявам кураж, да взимам тежки решения. Наложи ми се да вземам доста тежки решения в тези повече от 5 години вече, но много ви благодаря за ето тези мили думи, това отношение, което го усещам аз в моят град, ми дава смисъл всеки ден да се занимавам с това поприще, професия, както искаме да го наречем. Това е, може би, защото младите хора нямат особено много доверие на институциите, че една тяхна идея ще се превърне в реалност или обикновен техен проблем може да бъде решен. В смисъл, може би тях е страх да търсят помощ и вие доказахте с това, че нас не трябва да ни е страх от това да се обръщаме към общината като цяло. Има дни, когато с колегите така повишавам тон, защото част от администрацията винаги съм искал да работи много по-бързо, по-диалогично. На моите колеги им е трудно, защото когато ежедневно ти се стоварят хора с различни проблеми, различни казуси, в различно настроение, някои от нашите съграждани идват с настройката да се карат, да бъдат прекалено критични. Аз разбирам и моите колеги, но наистина в дадени моменти трябва да бъдем по-отворени, да не приемаме позицията, че ни прави различни. Моето семейство е здраво стъпило на земята и в момента, в който се превърна в къщи, те ме връщат в реалността и за което съм им много благодарен, защото аз съм виждал мои колеги политици на различни нива в държавното ни устройство, на различни позиции, някои на много високо ниво, които в момента, в който вземат тази позиция, и стават други. Някак си, като сложиш костюма, вратовръзката, нито си станал по-умен, нито по-хубав, нито по-различен. Същия си и аз го споменах това с моето семейство, моите близки, които с ежедневните човешки, житейски проблеми, които имаме като всяко едно семейство и казусите, които трябва да разрешаваме, аз съм много близо до реалността. Отворил съм кабинета си за всеки един. Нямам приемен ден, всеки ден е приемен ден, защото когато се концентрират прекалено много хора в един ден, нито те ще ми разкажат, ще имат времето ми разкажат в дълбочина проблемите, нито пък аз ще имам силите и времето да им обърна вниманието, което те искат. Така че всеки ден тази връзка с моите съграждани е от изключителна важност. Аз вече я споменах в началото на разговора ни. И когато съществува този мост, когато той не е прекъснат, нещата се получават. Защото аз няма цял живот да съм кмет. Искам, когато изляза от общинската администрация, хората, когато ме срещнат в нашия град, най-малкото да ме поздравяват. Ако ми се усмихва, ще бъда изключително щастлив. Казах ви, живот е не толкова дълъг, за да имаме време да се мотаем, и аз искам наистина да остава дирия в нашия град, която да е доста трайна. Аз мисля, че вече до някъде го постигаме това, но говорейки си за бъдещето, всъщност какво очакваме за Перник? Да очакваме ли да станем европейска младежка столица? Как изглежда Перник след... Аз ви благодаря на вас, защото тази сграда, която направихме, тя е красива, но всички вие напълнихте се съдържание, което беше изключително важно, да не направим поредният младежки дом, просто една сграда с една фасада, в която няма живот. Вие направихте така, че тази сграда да има смисъл, тази сграда да е магнит за млади хора, които да усетят своята общност, да усетят своята среда, да представят всичко онова, което искат да бъде чуто от
техните връстници и с всичките инициативи, които правите тук в Младежкият ни център, правите така, че Перник по естествен път в един момент, съвсем скоро, ще бъде естествената младежка столица. Така че това е по-важното, вие вече го правите. Тя средата я има, направена е основата, енергията кипи сред младите хора, различните дейности, инициативи, които правите, прави така Перник да бъде фокус за различни млади хора от цяла България и по естествен начин да стане европейска младежка столица. Перник, между другото, е доста уникален по много направления, включително и Перник на младите, тъй като консултативните съвети за младежка политика са нещо задължително за общините с население над 45 000, но всъщност нашия функционира доста отпреди този закон да навлезе и вярвам сме едни от малкото с така добре проучена младежка аудитория и всъщност общност, на базата на която да си съставим младежката стратегия и плана за изпълнение, защото 2021 правим поручването, сега ни предстои междинна оценка, което също е доста интересно, но всъщност как се стигна до това да направим поручване и как взехте това решение да бъдем по-различни? Нашата стратегия за 8 години, доколкото аз знам, и това също е нещо по-различно, което ни откорява от останалите. Аз пак ще ви похваля, нали? Не, че съм във вашето студио, но различни вече поколения минаха по този младежки път. Аз помня, когато бях заместник-кмет, тогава пак Консултативният съвет така набираше скорост. Това беше преди 12-13 години. И когато всяка една генерация остави следа, когато взимаш добрите практики от различни младежки формирования, когато тези добри практики имат устойчивост, когато младите хора предават на всяко следващо поколение това, което са научили като добри примери, когато имаш местна власт, която е подала наистина ръка, и преди мен кметовете работеха с младите хора, не само тези администратори, които всичко започва с мен, но тази устойчивост назад във времето с надграждането доведе така, направи така, че в дадени моменти ние да бъдем давани за пример, което наистина е похвално. Но това е благодарение на всички млади хора, които и с доброволческия труд, и с инициативите, и с духа, който се създава включително и в Младежкия център, правят така, че младите хора да имат различни потребности. И пак се връщаме на тази превенция. Когато се създаде средата, общността, когато има мотивацията за различни дейности, които са интересни на различните поколения, тогава имаме много малко лоши примери, които всички ние искаме да избягаме от тях. И е много важно тези стъпки, а не да вървим след събитията и да слушаме клишета на различни администратори на различни нива. Не знам, аз смея да твърда, че Младежкият център като сграда не беше началото на Перник на младите, защото аз съм виждала Перник на младите и преди Младежкият център да съществува, но откакто я има сградата, някакси нещата се надцъфнаха. В смисъл, тая сграда кипи от енергия, откакто я има. Преди това беше много трудно информацията да стига до младите хора и младите хора да се включват в каквото и да е, защото нямаше го пространството. Не знам, като цяло беше много по-трудно. В смисъл, като човек, който участваше в тези неща преди да се създаде сградата, и на мене ми беше трудно някакси да хвана нещата, доколкото сега, като има сградата, имам чувството, че
много по-лесно става да отидеш при младите хора и да им кажеш, бе, яла сега тук за 10 минути да ти покажа 2-3 неща. И... Не знам, много е хубаво. В смисъл, много по-лесно става, много по-лесно се работи, много повече хора виждат смисъл в това. Това е била целта. Когато стартирахме този проект, това беше идеята, нали, да се направи уютна, красива, свежа, модерна сграда, която да бъде пълна със съдържание. И вие просто изпълнихте с съдържание. Дори графитите, които вчера ги разглеждах по стълбищните ни пространства, дори те са готини. Защото има графити, които виждаме ги около нас по разни фасади, подпорни стени, които, да ви кажа честно, не ми харесват. Докато тук тези графити са си на мястото, някакси сградата е, да, цъфти, най-точното определение. И то е благодарение на вас, нали, защото вие създавате тази атмосфера, енергия, вие правите инициативите, вие каните колегите си от различни градове. Имахме гости вчера, гости имахме от чужбина тези дни. Така че този живот, вие го правите. Това е било и част от идеята, този обмен между младите хора от различни точки на нашата страна, от различни точки на Европа, идвайки тук, тези обмени. На мен като млад преди години ми е било изключително интересно да хода на обмен в чужбина, да комуникирам с мои връстници от различни държави, включително и от африкански, да виждаш, да усещаш техните проблеми, техните потребности, колко сме различни всички ние, децата от скандинавските държави и тези от Африка. Проблемите са абсолютно диаметрално различни, с много тежки ежедневни грижи, които имат едните деца, пък другите вече в развитите общества с техните проблеми. И този тип обмени са ми били изключително интересни. И виждайки в нашата сграда тук постоянното присъствие на млади хора от други държави, на млади хора от други градове, ме прави изключително щастлив, защото този обмен ще бъде изключително полезен за всички нас. А това също ще било през някакви организации отново с обмените и различни инициативи или... Всъщност, да, каква е била възможността за инициативите и обмените и всичко младежко преди? Аз основните ми обмени са били по политическа линия с всички сестрински партии на партията, в която членувах. Аз съм бил в младежките структури и съм ръководил младежки структури. Искате ли да ни разкажете малко повече за младежките структури? Те са малко по-различни. Пак енергията беше много хубава, много приятелска. Събира хора с идеи, които са в една посока, с сходни потребности, хора от различен социален статус. Някои от тях търсят наистина да имат среда, да търсят да имат хора, които в трудни ситуации могат да им помогнат. В същото време имаше съмнително успели вече млади хора. Много голяма е, много интересна палитра е политическата младежка структура. По-различно отколкото неправителственият сектор, но пак си имаше и забавленията, и хубавите моменти, и тези лагери, и тези обмени. Периоди, в които съм се чувствал щастлив, било ми изключително приятно. Добил съм представа как функционира младежка структура, ръководил съм я в дадени етап и това ми е било от изключителна полза, защото моята работа и в момента, въпреки че съм на много висока позиция с богат инструментариум за решаване на проблеми, както ви споменах, този начин на комуникация, в който аз да не съм от властовата позиция, а по-скоро с всеки един мой съгражданин, с всеки един мой колега в администрацията, подхода да е по-скоро приятелски. Част от членуването ми в тези младежки структури ме е научило, защото там няма началници, всички сме дошли по собствено желание
Никой не е работодател на някой, за да изисква силово. И този доброволчески подход, това приятелско отношение, аз опитвам да го пренасям и в момента, в работата ми с моите колеги и в ситуациите, в които трябва да комуникирам с моите съграждани. Това всъщност, между другото, е нещо, с което ние в момента се занимаваме и аз си признавам, честно има доста теми, които така ми се иска да засягаме повече, но не съм много убедена как е най-подходящия начин. Знам, че сте се занимавали преди в комисия по правата на човека и всъщност наскоро имахме едно събитие, свързано с правата на човека и аз също вярвам, пък и с Петър Младенов също сме си говорили, че някакси нямаме толкова голяма представа в другите части на света какво е, какви проблеми имат те и ни е трудно да оценяваме всъщност правата, които ние имаме и ми се иска да почнем да работим малко повече по този проблем. Имате ли някакви насоки към нас? Вижте, аз ви споменах, когато сме ходили от мен идваха деца от Африка, от точки, в които се водеха войни. И може да си представите тяхното ежедневие във война, ежедневието в скандинавска държава, която е изключително подредена, с работеща администрация, с услуги, които са на изключително високо ниво. И това са два различни свята. България в момента предоставя добри възможности за всеки от нас. Ние не трябва да бъдем критични и да изискваме, включително и от общинската администрация, от всяка една институция, но трябва да бъдем и наистина благодарни, че живеем в една сравнително добре развита държава. Колкото и да чуваме негативно мнение на политици, които искат да извлекат от така краткосрочни дивиденти от своя негативизъм, от своята крайност, от това, че от липсата на градивност, от това винаги да са контра, да са нестандартни, антисистемни. И България в момента е добро място за живеене. Аз гледах една статистика в град Марсилия за една година 39 поръчкови убийства, свързани с наркотрафик. Марсилия, град, който в държава изключително развита. Скоро четох пак една статистика от държави, в които ние имаме още какво много да догонваме от тяхното развитие, но пък в дадени сфери ние сме доста по-добре. Тук го споменах това за спокойствието. Перник е един сравнително спокоен град, с всички проблеми, които си имаме. Има доста работа, която трябва да се свърши още, но все пак трябва да сме благодарни, че аз ви споменах, има хора, които живеят в изключително трудно ежедневие, в точки, в които са всеки ден, ставайки, тяхната мисъл е насочена в различна посока. Докато тук и младите хора все повече имат възможността за изява, за развитие. България изпитва недостиг на работна ръка. Имаме професии, в които възнагражденията вече са изключително високи и много бърза реализация може да получи всеки млад човек в различни сфери. Така че аз обичам хората, които, идвайки в общинската администрация, идват с нагласата да променят средата към по-добро. Те идват градивни, много здраво стъпили на земята си, идват с конкретните идеи и някои от тях са готови да го правят изключително безвъзмездно. И имаме доста такива съграждани, които също са част от мотивацията ежедневната. Супер! Ами може би е време всъщност да обобщим по някакъв начин нашия епизод. Да не се отплесваме.
Като обобщение, да, бих казала, че е трудно да си кмет, но в същото време има доста неща, които могат да те мотивират, едно от които и най-голямото всъщност е любовта на хората, едни към други и добрите чувства, добрите емоции, това всъщност да виждаме позитивните резултати от трудната работа, през която преминаваме и трудните задачки и решения, които взимаме. В същото време бъдещето на Перник е изключително светло и изпълнено с още много подобни приключения и реализирани проекти, подобно на Международния младежки център. Вярваме също в Перник като европейска младежка столица. Абсолютно. И всички се надяваме, че ще се случи. Не, защото ние младите хора категорично вярваме в това. Добре. Затова питахме вас дали вярвате. Вярвам. Вижте, в следващите години и в инфраструктурно отношение, и в различни сфери, и в сферата на комуникацията с моите хора, и спорта, и културата, и с всички онези услуги, които хората очакват да стават все по-добри и по-добри, Перник ще се развива. Да, по някой път ни се иска по-бързо, на мен също, но законово по някой път сме така ограничени, че трябва да спазваме законовите срокове и рамки, с които да се случи даден инфраструктурен обект или дадена услуга в общината. Иска ни се по-бързо, но това казва рамката. Трябва да мине определен период от време, за да се случи. Едно хубаво нещо, както Младежкия център, му трябваше с кандидатстването, обществената поръчка, проектирането, изграждането на самата сграда, въвеждането в експлоатация. Това е един период от колко беше? Около 3 години. На всички ни се иска да е по-бързо, но просто хубавите неща да отнемат време. Така че аз съм благодарен на моите съграждани, че сме търпеливи. Изтърпяхме водния проект. Така че след водния проект нищо не може да ни изненада. Да, към него имаме огромни забележки и към работата на ВиК, но сме почти на финала и надявам се ВиК така да го завършат възможно най-бързо, за да можем след това хората виждат видимите неща, както аз ви казах и преди малко. И доста често много мънички инфраструктурни обекти правят много по-голямо впечатление, отколкото трудоемки, финансово-емки, изключително обаче важни за нашия град инфраструктурни обекти, остават до голяма степен под земята и се забравят. Но пък трябва да се направят, за да може да надграждаме нагоре. Факт. Но пък в крайна сметка можем така леко с насмешка и с шега да ги приемаме и тези трудности. Вярвам. Обикаляш половината град, за да се прибереш, смееш се през пътя до там и всичко е наред. Да, такива неща се случват. Да. Благодаря ви много за всичко казано. И преди да забравя, чакайте. Стойте. Ето един подарък от Перник на младите. Миналата година отворихте Jazz Fest с една много хубава рокърска музика. Тази година да го отворите с тениска Перник на младите. Добре. Благодаря на моята ко-водеща Криси. Можеш да кажеш откъде идваш? От Младежки клуб Да бъдем приятели. Аз също исках да ви благодаря за отделеното време. Вярвам, че е трудно да намираме такова и изключително много оценявам всичко, което казахте. Наистина беше ценно и полезно. Радвам се. Това беше поредният епизод на подкаста Перник на младите. Аз бях Илона, това беше Кризи, господин Владимиров, Ели зад камера, Миша зад камера, Мишто и Алек и благодаря, лайк, subscribe. Thank you.